Много често трениращите в залата бъркат двете упражнения. Румънска мъртва тяга с тяга с прави крака. В днешното видео ще покрием каква е разликата между тези две упражнения и същевременно ще говорим за това какви са най-често срещаните грешки, които се допускат при изпълнението на румънска мъртва тяга. Първо, нека започнем с това каква е разликата между румънска мъртва тяга и тяга с прави крака. Румънската мъртва тяга е упражнение, което започва от горната точка, както при клек, както при лежанка. Следователно, започваме с негативна част, с спускането на лоста. Защо? Защото румънската тяга се изпълнява, тук говоря за класическото изпълнение на упражнението, че се изпълнява с вдигане на щангата от клетката, както в този конкретен случай имаме заредена щанга, която се намира на стойките тук, на пиновете на клетката. Това, разбира се, не означава, че вие не можете да направите първото повторение, вдигайки щангата чрез конвенционална мъртва тяга, но тук говорим за класическото изпълнение. Това означава, че упражнението започва с негативната част, докато при тягата с прави крака това не е така. Тягата с прави крака се изпълнява с щанга, поставена от земята. Минаваме и към следващата разлика. При румънската мъртва тяга, понеже упражнението започва с негативната част, обаче щангата не се пуска до земята, и след това започваме да правим хип-хинч и да вдигаме съответно щангата нагоре. Това упражнение използва стреч рефлекс. Какво означава стреч рефлекс? Това е част от така наречения стреч шортенинг сайкъл, т.е. цикъл, в който мускулът се удължава под напрежение и след това се съкращава. И когато разтягаме мускула под напрежение, както се случва при клек, при лежанка, при кофи с тежест, и след това тръгнем нагоре да изпълняваме позитивната част, т.е. караме мускула да се съкрати, се получава един еластичен ребаунд, едно еластично изтласкване или така наречения стреч рефлекс. Като това е основният компонент и може би най-основното нещо, което се случва при румънската мъртва тяга, докато при тягата с прави крака това нещо липсва. Третата разлика е, че при румънската мъртва тяга лостът се движи изцяло по бедрата и след това надолу по пищалите, като щангата достига няколко сантиметра над земята. При тягата с прави крака щангата се оставя на земята, но основната разлика е, че тягата с прави крака има за цел да премахне доколкото се може квадрицепса от движението, което се случва последния начин. Разликата между тягата с прави крака и конвенционалната мъртва тяга е, че при тягата с прави крака пищалът не докосва лоста в началната позиция, т.е. избутваме коляното на заре, което означава, че тазът ни, дупето ни ще се вдигне нагоре, което ще постави стреса повече върху задната верига. Тук имаме в предвид гърба, кръста, задните бедра и глутеуса. И ще премахнем доколкото се може повече квадрицепсите, т.е. нашите предни бедра. Разбира се, ние не можем да ги премахнем напълно, но целта на изпълнението на упражнението е да ги премахнем доколкото нашата антропометрия, доколкото нашите крайници го позволяват. И сега ще демонстрирам първо румънската тяга и второ тягата с прави крака. Вече, ако обичаш да стане отстрани. Започваме с румънска мъртва тяга. Хващаме лоста с широчина на ръката, която използваме при изпълнението на конвенционална мъртва тяга. Поемаме въздух. Правим няколко стъпки назад. Стъпалата сочат леко навън. Поемаме въздух в колена. И мислим за това как сядаме назад. И ето при тази промяна в движението, т.е. в момента спускам негативна, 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 негативна.
И момента, в който тръгна да се изправя, това е момента, в който започвам позитивната част от движението и спускането. И моменталното изкачване горе е разделено от този stretch reflex, тази еластичност, която имаме в задните бедра. При тяга да се справи крака, разликата е доста по-голяма. Тяга да се справи крака започва от земята. За да изпълним упражнението правилно, се изисква да се нагласим като за изпълнението за нормална мъртва тяга. Позиционираме лоста над средата на ходилото, стъпалата са насочени навън, навеждаме се, хващаме лоста, както бихме го хванали за изпълнение на конвенционална мъртва тяга. Отново рамените трябва да са пред лоста и лоста трябва да се намира под лопатките, обаче забележете, че пропускаме този елемент, елемента в който изнасяме пищалите към лоста, което означава, че трябва да държим коленете назаде и трябва да имаме лека чупка в коленете, като това от своя страна ще постави стреса повече върху задните бедра, готелса и гърба. Това беше за грешка номер 1, че много хора бъркат двете упражнения на мъска мъртва тяга и тяга с прави крака. Но тук сме дошли днес да си говорим за румънската тяга. Следователно ще обсъдим останалите двете най-често срещани грешки, които се изпълняват специфично при изпълнението на румънската мъртва тяга. Първата и може би най-често срещана грешка е, че хората не пускат достатъчно надолу. Сега, целта на румънската мъртва тяга е да бъде упражнение, при което имаме намален стрес. Намален стрес, защото обхвата на движение в тазобедрената става е по-къс, ако не пуснем щангата отдолу, както се случва и при румънската мъртва тяга. В сравнение с нормалната мъртва тяга или тягата още повече пък с прави крака. Получава се доста по-късо движение. Вижте, примерно, ако лостът е тук, ако пусна по-долу, ще свия още малко ето този ъгъл тук в тазобедрената става, което значи, че ще имам повече работа за дупето и за задните бедра и разбира се, поне ще се наведа повече напред, ще имам повече работа за гърба. Целта на румънската мъртва тяга е точно обратното, да имаме малко по-късо движение в сравнение с нормалната мъртва тяга, защото това е самата цел на упражнение, да намали стреса, за да може вместо човек да прави 3 мъртви тяги седмично, ако е по-силен, да прави една мъртва тяга седмично и да речем другите две да бъдат тяга с прави крака или румънска мъртва тяга, за да може човек да се възстановява. Следователно, повечето хора правят следната грешка. Този път ще взема щангата от земята. Грешката е, че не пускат додолу. Пускат до коляното. Сега искам да забележите какво се случва, когато пуснем щангата до нивото на коляното. Нямаме особено промяна в ето този ъгъл тук, в тазобедрената става. И това означава, че мускулите, които разгъват тазобедрената става, т.е. дупето и задните бедра, не работят толкова. И разбира се, понеже самият торс не е толкова наведен, т.е. той е доста по-вертикален, няма да имаме достатъчно работа за гърба също. Така че това е преувеличаване на целта на упражнение, тръмален стрес. В смисъл, това е прекалено малък стрес. Нямаме достатъчно работа, прекалено късопфат на движение. Това е еквивалентно на това да сгъваме за бицепс, обаче
да не пускаме додолу, т.е. да пускаме само до тук. Вижте ли, пак имаме доста малка промяна в ъгъла, в лакътната става. Ето този ъгъл, който се изключва тук. Сега вижте какво се случва в контраст, когато пуснем, наблюдавайте ъгъла в тазобедрената става и ъгъла на торса. Както виждаме, ъгълът в тазобедрената става се затваря доста повече, което означава, че имаме доста повече работа за готелса, задните бедра и, разбира се, за гърба. Така че опитайте се да намалите товара, да премахнете егото си и без това това е упражнение, чиято цел не е да се вдигат толкова тежки товари и се научете да пускате по-додолу. Така. Грешка номер 3, която смятам, че е най-често срещаната грешка при румънската мъртва тяга, освен първите две, това, че се бърка и това, че хората не пускат достатъчно долу, е, че при румънската мъртва тяга, както и при доста други тяги, лостът не върви по пищалите и по бедрата. Сега, защо е нужно да правим така, че лостът да върви съответно по пищалите и нагоре по бедрата? Първо най-важно нещо е, че лостът по този начин ще се движи над средата на ходилото. Второто нещо е, че по този начин ще ангажираме латисимусите, което не е нещо лошо, дори напротив, това е супер, защото мъртвата тяга не е само упражнение за долната част, то е упражнение за цялата задна част на тялото. Следователно, ако лостът бяга пред нас, т.е. има някакво разстояние между лостът, да речем лостът е тук, а бедрото ни е тук, т.е. имаме няколко сантиметра разстояние, това означава, че ние не ангажираме перките. Защо това е така? Защото едната от функциите на перките е раменна екстензия. Ето това е раменна флексия, това движение надолу е раменна екстензия. Когато изпълняваме мъртва тяга, имаме статична раменна екстензия. Т.е. ако не даваме сигнал на перките да работят, то тогава ще се получи следното нещо, нашите ръце ще са тук. Т.е. имаме лека раменна флексия. Следователно, за да коригираме това нещо, трябва да дадем сигнал на това да стегнем перките, за да може ръката да се доближи. И през цялото време латисимусите отговарят за това ръцете ни да се намират в позиция, при която штангата ще се намира близко по тяло. Сега ще демонстрирам как изглежда грешката и ще демонстрирам как изглежда поправена тази грешка. Сега ще покажа грешките, ще покажа случая, в който лостът се намира на няколко сантиметра от бедрата ми по време на спускането. Така изглежда грешката и ето по този начин ще я коригирате. Знам в момента сигнал на себе си, за това да ангажирам перките и това трябва да се случва през цялото движение. Сега, както виждате, лостът се движи доста по-оптимално над средата на ходилото и съответно съм ангажирал перките заради позицията на ръцете. Питвам се разседна, колко се може повече на заря по пътя надолу. Окей, това бяха грешките. Надявам се, че това видео ви е било полезно. Ако е било така, не забравяйте да ударите 1, 2, 3, 4, 5, 6 палеца нагоре, да се абонирате за канала за още фитнес без глупости, можете да посетите нашия уебсайт www.novotirepush-fitness.com и същевременно ще ви оставя с някое от видеята ето тук или тук. Чао!